Как се казвате? Елена Кожухарова. Защо дойдохте при нас в X Factor? Ами, защото музиката е така дълбоко в сърцето ми отдавна. Още от дете пея, дъщеря съм на акордеонист, внучка на народна певица и така има някакъв талант в мене, заложен. Днешното ми изпълнение ще бъде посветено на годишната на Майкъл Джексън, която всъщност беше на 25 юни. Привет! Добър ден! Как се казваш? Елена Кожухарова. Елена, откъде си? Радомир. На колко си години? 41. Пяла ли си някога? Да. Последно съм била солистка в една група за народни песни и танци към читалището в нашия град. През годините не съм могла да се развия. Така се случи, че кандидатствам в X Factor. Хикс фактор ми хикс. Хикс фактор. Стискаме ти палци и ти пожелаваме успех. Коя песен ще ни представиш? Аз съм изпратила и симбик на Майкъл Джексън. Това ли ваше любим композитор? Любим ли? Да, любим, но тъй като не намерих целия симбик, само малко има от него, но едно от комплект, че колкото там. Се чуваме ли Майкъл Джексън? Да. Get very body dog, get together. All I wanna say is they don't really care about us. Skinhead, deadhead, everybody go get. Situation I guess, everybody allergies. In the street, on the news, everybody go put. Ben, shop, ben, everybody go mad. All I wanna say it is, they don't really care about us. All I wanna say it is, they don't really care about us. Tell me my lip, become my wife. Tell me my lip, become my wife. Давай. Елена, как се казва тази песен на Майкъл Джексон? They don't really care about us. Или Африка. Аз чух за dog food, което на английски означава кучешка храна. Да, Майкъл говори за невинно осъдените хора в затвора и кучешката храна, да. Тя е там. Точно така, там е кучешка храна, да. Това беше покъртително. Колеги, нека да гласуваме. Не от мен. Да. Елена, от мен също не. И от мен не. Дано да не ти се присъни Майкъл Джексън, защото не знам какво ще направи с теб. 4 нета. Какво според вас накара журито да ви даде 4 нета? Това, че беше на... нямах песен на английски. Задължително ще започна курс по английски, задължително ще науча английски песни повече и това вече ще се ява, когато трябва и където трябва. След малко в X Factor.